Светослав Коев е земеделски производител, който се занимава с биопроизводство от 10 години. Биопроизводството е трудно, както за производство, така и за реализация. Трудно е, примерно, страна на самото биопроизводство. Ние не използваме препарати за растителна защита, не използваме абсолютно никакъв вид химия, което означава, че наблягаме на работната ръка, наблягаме на труда. Оттам се дига и себестойността на крайния продукт. В крайния продукт има само плодове. Няма добавени захари, консерванти, отцветители, уточни Коев. Докато биопроизводството спре да бъде модерно, а да стане начин на живот, няма как да се научим да едем биохрани, да бъдем здрави и да произвеждаме. Биопроизводителите са се обединили в асоциация, която да им помага при проблеми с реализацията на проекти.